Здравейте! Днес ще правим крабос бургери на руски и на български са рак бургери от Спонж Боб. И да, реално са като цяло са като обикновени бургери. По принцип в истинската рецепта за рак бургерите в кюфтето има нещо по-специално, но ние ще направим просто бургери. Нужните ни съставки са пикли за бургер, кюфтета за бургер, като ние сме взели такива, може всякакви. Също така, ето такъв чедър, кисели краставички, каквито си поискате, ние сме взели такива. Кетчуп и както ви казах, всичко, което сме купили, може да го купите различно, просто да са еднакви съставки. И следващата съставка е горчица. Сега като сложим кюфтетата на котлона, нали, в тиган, отгоре ще ги запечем с чедъра, за да се получи... Ние искаме да направим нещо като кюфтенце на чизбургер. Да, нещо такова. Ето ги кюфтета. Ние ще използваме ето такъв тиган. Вие можете всякакъв. Забравихме да кажем, че ни трябват и домати. 3. Сега ще обърнем кюфтето, ще сложим чиз. Сиренето, да. Сега режем краставичките. Киселите краставички. Ето ги готовите кюфтенца. Сега слагаме кетчуп. Сега слагаме горчица. Хора, знам се, че слагам с другата страна на лъжицата, но просто другата не може да влезне в рукавицата. Сега си слагаме киселите краставички. Този бургер е готов и ще го покажа как изглежда отвътре. Току-що ще го покажа. В момента. Ето го. Не изглежда много апетитно, смисъл в момента, но на живо изглежда много добре. Ето го. Хора, това са двата бургера. Ето го моя. Този, който преди малко видяхте, е на сестра. Ето го, тя е сложила повече кетчуп. И да, ако се чудите защо не сложихме домати, просто ще ядем нещо друго с домати и затова. И тези питки са от други бургери, ако се чудите, и затова те не станаха и затова са тук. Това беше от нас за днес. Чао!